Ние всички ходим на море. И винаги на връщане се опитваме да си донесем пясък, малко вода, камъчета, мидички. Изобщо опитваме се някакси да пренесем морето. А какво ще кажете, ако ви кажа, че има начин, по който да създадете едно такова малко кътче вкъщи? Да, знам какво ще ми кажете. Супер трудно е. Оказва се, че да създадеш морски аквариум не е толкова трудно. Може би е също толкова лесно, колкото да създадеш от тия малките аквариумчета сладководните. С гупи или с златни рибки. Подобно е. Само че вместо гупи и златни рибки ще имате чифт риби клоуни. От тези, ако се сещате, как се казваха, Немо. От това филмче от Дисни. Много са яки. И вместо растения може да имате корали като този. Или като този. Или пък е като този, който прилича на някакво растение от друга планета. Обаче интересно. Всъщност това е животно. И ако следите нашите видеа, със сигурност ще разберете много повече как да създадете един такъв страхотен аквариум. Лесно, бързо и мога да кажа ефтино.